Внимание! Един много специален поздрав за шетачите. За шетачите специално от майката и бащата на малките кръщелници. За шетачите, които се погрижиха много добре тази вечер, всички да бъдат нахранени, напоени, наядени и така. Кой желаете, кючек или хоро? Кючек. Добре. Thank you.
специално. Най-големият бизнесмен да продължава ги чека! Товарищи! Съвестно въртелно специално продължава! Thank you.